Добре дошли в днешното видео. Днес ще ви покажа ефективни методи за топене на корема, без магически хапчета, а с наука, дисциплина и малко постоянство. Нека започваме. Първо и най-важно, диетата е ключът. Намалете захарта, преработените храни и алкохола. Когато консумираме много високо преработени храни, като сладкиши, вафли, десертчета и други рафинирани въглехидрати, тялото задържа повече вода, защото тези храни обикновено съдържат големи количества сол, захар и изкуствени добавки. Това води до подуване, особено в областта на корема, и може да създаде усещането за напълняване, въпреки че основната причина е задържаната вода, а не натрупването на мазнини. Какво се случва, когато изключим тези храни? Първо, изхвърляме излишната вода. Намаляването на преработените въглехидрати води до бърза загуба на вода, което прави корема по-плосък. Това може да се случи само за няколко дни. Второ, намалява възпалението в организма. Захарта и трансмазнините в тези храни водят до хронично възпаление, което може да причини подуване и влошено храносмилане. Замяната им с по-здравословни храни, като зеленчуци, плодове, чисти протеини и полезни мазнини, води до по-добро храносмилане и по-малко подуване. Трето, по-добър контрол върху апетита. Преработените въглехидрати бързо повишават кръвната захар, но след това тя рязко пада, което води до глад и желание за още повече нездравословна храна. Когато преминем към по-балансирано хранене с повече протеини и фибри, апетитът е по-стабилен, а ние сме по-сити за по-дълго. Четвърто, по-добра чревна флора. Червата играят огромна роля за храносмилането и начина, по който изглежда коремът ни. Преработените храни често нарушават баланса на полезните бактерии в червата, което води до подуване и газове. Когато ядем повече естествени храни, чревната флора се подобрява и коремът изглежда по-плосък. Какво да хапваме вместо това? Чисти протеини, като пилешко, риба, яйца и кисело мляко. Зеленчуци и листни зеленчуци, спанак, броколи, краставици. Плодове с нисък гликемичен индекс, горски плодове, ябълки. Здравословни мазнини, авокадо, ядки и зехтин. Бавни въглехидрати, като овесни ядки, киноа и кафяв ориз. Повече вода и билков чай за по-добра хидратация. Промяната в храненето носи видими резултати още в първите дни, но ако я задържим за по-дълго, започва и реалното изгаряне на мазнини, особено в коремната област. Това, комбинирано с силови тренировки, ще доведе до още по-добър ефект. Второ, митът, че тренировките за корем ще изгорят мазнините. Това е един от най-големите фитнес митове, че тренировките за корем ще изгорят мазнините в тази област. Всъщност, локалното изгаряне на мазнини не съществува. Това означава, че колкото и коремни преси да правим, те няма да премахнат излишните мазнини от корема. Как работи изгарянето на мазнини? Изгарянето на мазнини се случва на цялото тяло в резултат на калориен дефицит, когато приемаме по-малко калории, отколкото изразходваме. Тялото решава откъде да изгори мазнините, като това зависи от генетиката, хормоните и метаболизма. При някои хора мазнините първо изчезват от лицето и ръцете, а при други от краката или гърба. Защо само коремните упражнения не помагат? Първо, коремните мускули ще станат по-силни, но няма да се виждат, тъй като може да имате силен и добре развит корем, но ако върху него има свои мазнини, мускулите ви няма да се виждат. Второ, както вече казах, мазнините не се горят локално. Когато тялото започне да използва мазнините за енергия, то черпи от целия организъм, а не само от корема. Трето, коремните упражнения изгарят много малко калории. Упражнения като коремни преси, планкове и повдигане на краката укрепват коремните мускули, но те не горят много калории. Например, 100 коремни преси изгарят едва 30 до 50 калории, което е минимално в сравнение с цялостна силова тренировка за цяло тяло. Какво трябва да правим, за да постигнем плосък корем? Първо, да сме в калориен дефицит, чрез балансирано хранене и повече движение. Второ, чрез силови тренировки, изграждат мускулна маса и ускоряват метаболизма. Трето, с правилен хранителен режим, без много високо преработени храни, с повече протеини, зеленчуци и добри мазнини. Четвърто, чрез добър сън и по-малко стрес. Високия кортизол, хормонът на стреса, може да доведе до складиране на мазнини в коремната област. Какъв е най-добрият подход? И така, ако искате да постигнете плосък корем, не се фокусирайте само върху коремните упражнения. Истинският ключ е в калорийния дефицит, правилното хранене и силовите тренировки за цяло тяло. Запомнете, не можем да избираме откъде да сваляме мазнини, но с постоянство и с правилен подход резултатите ще дойдат. Ако видеото ви беше полезно, може да се абонирате за канала ми и да споделите в коментарите какви са темите, които искате да разгледаме в следващите видеа. Благодаря ви за гледането и до следващото видео.